Здравейте, аз съм Орлин Павлов. Мога и по-бавно да го казвам. Аз съм Орлин Павлов. За мен изкуството е много важно. Изключително много се вълнувам от това, което ще се случи в София между 3 и 6 октомври, но за сега ще ви издам само началото. Вижте, тук има страхотни неща. Стига, бе. Заварявано, искаш да кажеш едно по едно всичко. Това е нашия кът. Много шантъл. Да, точно така, оттам ви познавам. Да, кефи ме. Приятно ми е, Орлин, здравейте. Или това е тъпо, не знам. Мейкинг, да. Това е преживяване, което ни въвлича в света на съвременното изкуство и открива нови хоризонти пред нас. Нека бъдем част от първото международно изложение за съвременно изкуство в България, София Арт Фейр, което ще се проведе от 3 до 6 октомври в иновационен форум Джон Атанасов, София Тех Парк. Елате, бъдете любопитни, открийте красивото за себе си.